Оставката на втория кабинет на Бойко Борисов вече е факт. В първия работен ден след втория тур на президентските избори, премиерът депозира в канцеларията на парламента намерението си да се откаже от властта. Депутатите удовлетвориха неговото желание с гласуване в парламента. Да не се вземат решения за харчове, които да се прехвърлят напред във времето, когато не си вече на власт и всяко действие може да затормози следващите управляващи. Такова е отговорното поведение. Смисъл за добруването на хората, които ти дават и съответно ти отнемат правото да управляваш. Така е в страните, които се опитваме да догоним по демокрация и икономическо благосъстояние. Ало наистина ли правим стъпки в правилна посока? Конкретен повод са последните решения на правителството начело с Бойко Борисов. Хем си хвърляш оставката, хем продължаваш да харчиш на воля пари, които не са твои. Министерският съвет прие постановление, с което увеличи с 4,2 милиона лева утвърдения с закона за държавния бюджет за 2016 максимален размер на разходите, които Министерството на туризма може да поеме. Промяната се налага в резултат на предприетия нов подход от Министерството при планиране на работата му. Утвърдената в началото на тази година програма за национална туристическа реклама през 2017 година даде възможност за своевременно и ефективно планиране на дейностите за представяне на България на международните пазари. Те доведоха до много добри резултати, като увеличеният брой туристи през 2016 година повиши значително приходите в сектора. Прилагането на постановлението ще даде възможност да бъдат запазени добрите локации на българските национални щандове на туристическите изложения и страната ни ще получи ключово място при изграждането им в началото на 2017. Такава е заявената обосновка от кабинета за допълнителните разходи, които продължават да надуват балона за най-успешната година в туризма ни за последните 25. Да, такива са самооценките на министъра на туризма. 2016 година била годината с най-голям ръст на туристи и приходи. Защо продължава тази лъжа, след като има разминаване на данните на националната статистика и фойерверките на министъра на туризма в оставка? Броят на туристите в България расте, но няма да може да достигне нивата от 2013 и 2014, твърдят от статистиката. През юни 2016 черноморските курорти в страната са посрещнали 705 600 чуждестранни туристи. Това е с близо 25% повече, отколкото през 2015, но е под резултатите за по-миналата и по-по-миналата година. През юни е имало по-малко британци, гърци и французи, чийто брой е паднал 3 пъти до 5000 човека. През юни в българските черноморски курорти най-много са били руснаците, с 1/4 повече, отколкото през миналата година. Ръстът на туризма е една голяма лъжа, както беше и миналата година, когато родното министерство отчете плюс 5%, но Световната туристическа организация ни сложи в топ 10 по спад в Европа, а Националният статистически институт измери над 10% спад на приходите. Според експертите от бранша, организираният туризъм, при който миналата година имаше 60% спад, през 2016 ще може да компенсира само 30%, така че няма да бъдат достигнати нивата от 2013 и 2014. На дестинация България се отразяват не само обективни обстоятелства, свързани с кризата, но и нехарактерно за предишните години явления като дъмпинга. Тази година българското присъствие на туристи в Гърция удари рекорда. До 1 август статистиката отчете, че 1 милион българи са предпочели плажовете на гръцките курорти. Защо отидоха в Гърция българите? Мигър не знаят за успехите на туристическото министерство. Сигурно и не са чували за похарчените пари за представяне на туристическия потенциал на България на международните борси. Очевидно похарченето е малко, след като на изпроводяк правителството в оставка реши да продължи да подкрепя новата програма за ефективна туристическа реклама на страната ни. Над 4 милиона лева в оставащите месец и половина ще похарчат чиновниците от Министерство на туризма и това нямало да ни се отрази. Колко ли туристи ще привлечем допълнително с тях, щом не ни съобщават в глобалния доклад за конкурентоспособността в сферата на пътуванията и туризма, съставен от експерти на Световния икономически форум. Най-безопасната за туристите е Финландия. При подреждането на страните, което се прави веднъж на всеки 2 години, се има предвид статистиката за престъпленията, включително извършени чрез насилие, равнището на терористичните заплахи, както и степента на надежност на защитата, която местната полиция предоставя на пътешествениците. На второ място в списъка на най-сигурните за туристите страни е Катар, на трето място са Обединените арабски емирства, въпреки че те се намират в нестабилния близкоизточен регион.
Следват Исландия, Австрия, Люксембург, Нова Зеландия, Сингапур, Оман и Португалия.